Ма не ме го целуваш, е, как, как Бойко Борисов не мога да не го целунеш? Може да стани така зад него, е. А, охрана, ами охрана. А, ти отнес олото да се махнат всичките. Не, с олото служиш тук, за докато това... Слушалката. Телефонния кабел. А, така. Добре, нещо за кучета да кажете за такова. Стоки, чаги, тебе не мога да познаваш. Защото това е Бойко. Е, какво като е Бойко? Не можеш да говори за охрана. Аз съм направил около 10 000 клипа, в които го плюя Бойко и малко казвам... Малко ще ми скакъв снайпер. Огън. А? Огън. Бойко, не ми се сърдиш, върто. От твоя кабинет са ми пращали около 10 на писма, в които... ме... Тако... Абе, не, сега, чай, че сме на няколко бирица, я ме снима и мене тук с Бойко Борисов. Да види, че съм пич. А така... Са с най-големите пичове. Нали? Но стана вече много пичовско. И лека дата. И днеска е на 2 февруари. И дата, да, това е Бойко. Да, почертай датата. Да. На 2 февруари. Как си снимал 4 питали? На 2 февруари. Чай, че ми това? Как си снимал 4 питали?